Един дядо и една баба живяли на центъра срещу градската баня. Цял живот там си живяли. И един ден си говорят, дедото рекал, бе, знаеш ли, тук 70 години на то живее на площад. Вика, един път не съм ходил да се иска по тази баня. Бабичката рекла, какво ти пречи, пенсионер човек си цял ден свободен, отивай. И старецът послушал, взел си хавлийка там, сапунчета едно друго, отишъл в банята, влезнал да се къпи и къде от новото место, така топлата вода, странно, нали? А работа станала. Блича се бързо, тича той къщи, вика на бабичката, бързо леги на кревата, че съм готов за война. Баче бабичката, докато се влече пенюари, кюлоти, комбинезони, нашия му минал мерак. Вика, слушай сега ти се разбират. Утре, вика, ще хода пак там. Ти седиш на прозореца и дебнеш. Видиш ли ме да тичам през площада, докато се кача горе да си се съблеква да си готова. Речено сторено. Тива сутринта деткото, бабата седи до прозореца, плете, сеното така над очилата поглежда. И по едно време гледа дедото препасал пешкира през кръста, бега гол през площада. Бабката фърля плетката, скача, съблича се, излузва всичко и лега на краката и дига краката. Старец се влиза и я заварва така и вика, мамицата ти дева, вика, мен дрехите ми откраднаха, ти само за еба не мислиш.